Здравейте, аз съм Тихомир Николов и съм оптометриста на медицински център Оксиком. Днес с вас ще си поговорим за контактни лещи и по-конкретно ортокератология и контактни лещи за контрол на миопия. Какво представлява ортокератологията? Това е сравнително нова технология, която има за цел да промени формата на роговицата, която е предната прозрачна част на окото, по такъв начин, че да коригира рефрактивната грешка. Много от специалистите в очните болести сравняват ортокератологията с носенето на брекети или протези. Ефектът, който постигаме с ортокератологията, е подобен на този, който изпълнява всъщност брекетите. Временно променят в нашия случай формата на роговицата, така че да позволят на пациентите да виждат добре, без да е необходимо да носят очила или контактни лещи през деня. За кого е подходяща ортокератологията? Ортокератологията е подходяща най-вече за пациенти, страдащи от късогледство или миопия, така наречената миопия, които не желаят да носят очила през деня, не желаят да носят меки контактни лещи и по някаква причина не са подходящи за операция или не желаят да коригират зрението си чрез лазер. Носейки тези лещи, по своята същност те са твърди лещи, които се носят само през нощта. Когато пациента спи, лещата използва подлежащия слъзен филм, за да деформира по такъв начин роговицата, че когато на сутринта той стане, свали лещата, да има добро зрение, без да е необходимо да носи очила или контактни лещи. Разбира се, за ортокератология са подходящи не само пациенти с късогледство, но и такива с далекогледство и астигматизъм. Имаме възможност да коригираме до 7 диоптра късогледство и далекогледство и до около диоптър и половина астигматизъм. Няма ограничение във възрастта, на която трябва да бъде пациента, за да може да ползва ортокалещи. Това е причината ортокалещите да се прилагат и като метод за контрол на миопията. Могат да се прилагат както на деца, така на подрастващи тинейджери, така и на възрастни хора, които просто не желаят да носят очила или им е омръзнало от очила и контактни лещи. По своята същност ортокалещите са твърди лещи, което причинява стрес у някои пациенти. Това, че лещата е твърда, не означава, че ще имате неприятни усещания, ще я усещате прекалено в окото, ще ви дразни, ще ви бучка или нещо подобно. Тези лещи се носят само през нощта и е въпрос на около 10 на 15 дни, докато пациентът свикне с това усещане. И като споменахме контрол на миопията, другата алтернатива за нашите най-малки пациенти, освен ортокератологията, това са лещите Майло. В своята същност те са меки контактни лещи, които се носят през деня и имат за цел, подобно на стъклата за очила, да намалят прогресията на миопията. По своята същност Майло лещите са месечни лещи, меки, които се изработват изцяло по индивидуалните параметри на окото на пациента. Много важна подробност, която трябва да споменем: и ортокератологията, и майлолещите са вид терапия, която не се ограничава в няколко дни или няколко месеца, понякога продължава с години. Пациентите, които търсят алтернатива на очилата и стандартните меки лещи, могат да я намерят в медицински център Оксиком, където нашите специалисти ще направят необходимите изследвания и ще дадат най-добрия съвет за вас.